navio aqui. Acho que é o navio aqui. Nu o prea văd de cu urmă în picioare. Колко време издържат? По една минута и повече ги няма гмуркат. Миналото лято тук, като ги снимахме, той се гмурна и излезеше от една-две минути. Но това по-бързо се показва. Това не са и много по-бързо. Бе, да видим ли това е злозда на помпа на вулкан? Yes. It's on a service.